Защитникът Веселин Минев официално е футболист на Лески, след като подписа договор за една плюс една година. Бърнителът вече е в лагеря на сините в правец. Минев прекрати договора си с Ботев по взаимно съгласие и идва без трансферна сума. Георги Иванов и националният защитник имаха разговори за трансфера още на старта на подготовката на Лески, но тогава Минев се отметна, тъй като от Ботев му предложиха по-добри условия. Кризата при жилто обаче е накарала играча да преосмисли решението си. Това ще е втори период за Минев с фанелката на Лески. Той има общо 5 сезона, в които записа 128 мача и един гол във всички турнири. Защитникът на Лески Владимир Гаджев е с навяхване на глезената става, стана ясно след направения преглед. Футболистът пострада по време на вчерашната контролна среща с берой, когато бе изритан грубо от Аласан Ндиае. Лекарския щаб на Лески ще направи всичко възможно Гаджев да бъде възстановен в най-кратки срокове. За сега кракът му ще бъде обездвижен. Неговите съотборници пък проведоха възстановителна тренировка след загубата от Берой с 0 на 3, която канал 3 ви показа в пряко предаване вчера. Преди заниманието старши треньорът на сините Пепе Мурсия направи разбор на контролата пред играчите на самия терен. Футболистите също взеха участие, като изказаха мнение за случилото се в мача. След това отборът проведе леки упражнения и се прибра в хотела. Аймен Менбелоит и Валери Божинов се подготвиха индивидуално под ръководството на кондиционния треньор Ясин Екимов. В лагера на тима и контузилия се вратар Пламен Илиев, който проведе упражнения с треньора на вратарите Руслан Михайлов. Между времено юношеските национали Александър Любенов, Мики Орачев, Владислав Мисик и Радослав Цонев се върнаха в лагера на Лески. Четиримата бяха повикани от селекционера на националния отбор Александър Димитров за лагер преди Европейското първенство до 19 години в Унгария. В същото време юношите, които тренираха с първия тим Даниел Илиев, Кристиан Петков, Александър Димитров, Никола Георгиев и Антонио Илиев ще се присъединят към отборите си от школата на сините.